Дай въжето, дай. Къде е пръчката? Айде, черка. Чери. Айде, черунка. Айде на игра. Айде тук долу. Айде бързо. Бързо. Айде, давай. Давай. Къде е това въже? А? Къде е това въже? Къде е въжето, бе? А? Давай тук, давай. Няма ли въжето? Няма ли го въжето? Давай го. Браво, намери ли го? Дай въженцето, дай. Дай въженцето, де. Има в мен се буташ. Не е в мен. Не. Айде въжето, дай въжето. Опа! Хубавице. Ти си хубавица?